Здравей, България! 19-годишна студентка се бори за живота си. Тя отглежда и 6-годишно братче. Повече за съдбата и за това от каква помощ се нуждае, ще разберем по-късно в предаването. Сега обаче ще включим доктор Трифон Вълков, който е инфекционист. Познавате го добре. Много пъти сме говорили и по темата грип, и по темата COVID. Този път го поканихме за разговор заради информацията от вчера за 6-годишно дете, което в критично състояние се наложи да бъде транспортирано с Спартан от Бургас до София след осложнение, след прекаран грип, било и с скарлатина преди това. Това всичко стана повод лекарите да предупредят, че осложненията от грип при децата при сегашната епидемия в никакъв случай не са за пренебрегване. Здравейте, доктор Вълков. Добро утро. Дали е добра връзката? Добро утро. Добро утро. Чуваме ли добре? Последихте ли този случай? Какво мислите? Защо се стига до такова осложнение? Някакво изключение ли е това? Или трябва да се предупредят и родители, и деца за нещо повече? Това е такъв, да. Ами това, което вие казвате, е абсолютно вярно по отношение на предупреждението спрямо родителите. Но не, това не е прецедент. Това не е прецедент. Грипа, между другото, както винаги сме говорили с вас, грипа представлява една изключително сериозна респираторна инфекция. Тя по никакъв начин не бива да бъде така подценявана. Грипа като инфекция сами по себе си може да доведе до осложнения, които осложнения могат да бъдат от страна както на самия грип, както на самия вирус, така, разбира се, и най-често на сложилите се, развилите се в последствие или паралелно с самата грипна инфекция, или малко след нея бактериални такива, т.е. допълнителни инфекции от бактериален происход, които също могат да протекат доста тежко и да доведат до сериозни осложнения. Не мисля, че този случай, който се така обсъди в медийното пространство за това 6-годишно дете, което беше транспортирано до болница Пирогов, е изключение. Просто такива неща ежегодно, при всяка една такава грипна епидемия назад във времето, такива случаи винаги е имало. Кажете ни обаче вашите наблюдения специално за тази вълна. Повече ли са осложненията? По-тежки ли са осложненията? Видях ваши колеги говорят за пневмонии обаче до дихателна недостатъчност, говорят за тежки възпаления на ушите. Вашите наблюдения какви са? Това, което мога да ви кажа от опита, който ние имаме в инфекциозна болница, не мога да кажа, че тази грипна епидемия протича по-тежко на фона на останалите грипни епидемии, които е имало. Не мога да кажа, че осложненията са по-различни или пък по-често наблюдаваме осложнение. Не, вие знаете, ние сме болница. В болница винаги постъпват малко по-тежки случаи, така че ние сме свикнали да виждаме и да лекуваме, да се сблъскваме с така наречените осложнения на тази инфекция. Те, разбира се, не са само едно или две осложнения. Те са от различен происход, от различен порядък, могат да засегнат различни органи и системи и да доведат до всичко това, което и вие казахте, включително до тежка дихателна недостатъчност, до развитието на така наречения ARDS синдром, респираторен дистрес синдром, до при малките деца особено опасна е така наречения МИСК-С или развитието на един мултисистемен възпалителен инфламаторен синдром при малки дечица, развитието на осложнение от страна на централна нервна система под формата на менингити, менингоенцефалити, които паракселанс при грипната инфекция протичат доста тежко. Означава ли това, че детето беше превозено с Спартан до Софийската болница Пирогов, че нивото на компетентност на болницата в Бургас, например, е по-ниско? Защо там не могат да окажат тази помощ и това лечение, което могат в Пирогов? Това няма как аз да отговоря на този въпрос. Съмнявам се, че колегите в Бургас имат по-слаба компетенция. Напротив, просто в така софийските болници, в някои от тях, сега все пак говорим за Пирогов, който е стожер на спешната медицина, и подготовката по отношение на такива осложнения, не само от страна на грипа, от страна, разбира се, и на други инфекции. Пирогов също многократно и на нас самите в инфекциозна болница са ни помагали многократно. Така че по отношение на оборудване, по отношение на подготовка, мисля, че все пак Пирогов остава, как да кажа, едно от местата, където
където такива случаи биха могли да бъдат така проследени и да бъде оказана адекватна помощ. Сега всеки случай наистина е различен, но общото усещане, доверието, което имаме към лекарите е, че щом сме хоспитализирани и щом е грип, няма начин да не подействат и лекарства и лечение. Как така в случая, дори да има наслагани инфекции, не могат да те изкарат от опасност? Антибиотика ли не действа? Вируса ли е толкова силен или се комбинира с бактерии? Забавена реакция ли има? Човек в болница, с опция, с венозен път, с всички лекарства, с които може да разполага една болница. Това е изключително интересен въпрос. Аз ви благодаря за него, защото да, прави сте, понякога хората остават с впечатление, че в момента, в който те влязат в болница, без значение за инфекцията, която имат, дори в случая, нали, да използваме така като пример грипната инфекция, нещата би трябвало да тръгнат в един нормален канален ред, но това не винаги е така. Това не е функция на лекарствата, това не е функция на това, че антибиотика не действа. Разбира се, и този така момент би трябвало да се обсъди. Защо? Защото ние с вас сме говорили, ако си спомнете, за коронавирусната инфекция и противовирусните препарати, че да. Място на противовирусните препарати е в самото начало на една такава инфекция. Тоест, ако се започне прекалено късно, грипа също не прави изключение по отношение на това. На това правило, така че ако започнем прекалено късно приложението на противовирусни препарати, ние рискуваме просто да останем с впечатлението, че те не действат. Ами те не действат, защото на този етап, в който те се прилагат, просто момента, в който те действат, в който те оказват своя ефект, вече е преминал. Това е по отношение на противовирусните препарати. По отношение на антибиотиците, за които вие казвате, те се прилагат само и единствено, когато имаме данни за доказана вторична бактериална инфекция. Пак говоря в случая с грипа. Иначе паракселанс е един антибиотик, какъвто и да е той, от който и клас, от която и група да е, той не действа на грипния вирус, защото все пак говорим за вирусна инфекция. От друга страна, прекалената употреба на антибиотици пък води до това, че ние сме една от държавите начална позиция по резистентност. Т.е. дори да има насложена бактериална инфекция и да сме подбрали правилния антибиотик, понякога е доста висок процента на развитие на резистентност на някои от инфекциите. Това е само по отношение на прилаганите медикаменти. Но по-важното нещо, което се развива, което може да доведе до такива тежки усложнения, пък дори до екзитус, имайте предвид, че все пак говорим за една интеракция, за едно взаимодействие между микроорганизма, т.е. между вирусния причинител, от какъвто и происход да е той, и нашата имунна система. Понякога имунната система е тази, която на фона на една такава инфекция, активирайки се, може да нанесе по-големи поражения върху нашия организъм, отколкото самата инфекция. Такъв беше случая с така наречената цитокинова буря, която не е запазена марка. Която не е запазена марка на коронавируса, а се наблюдава и при грипа, и е описана и при грипа. Такъв и случай с миск С синдрома преди чицата. Добре, на финала от мен последен въпрос. Отлива ли се вече грипната вълна? Минахме ли пика? Ще се успокоява ли от тук нататък? Ами, това, което мога да ви кажа, е, че малък процент понамаляха случаите на хоспитализация на пациенти с грип, но продължават да има. Защо? Защото ние от други епидемии, нали, назад във времето, знаем, че грипа, между другото, това е една епидемия, която се развива в периода февруари-март до началото на април. Тоест ние все още може, би трябвало да очакваме случай на грип. Дали е преминал пика, ако се съди по данните, които изнасят Националния център по заразни и паразитни болести, защото те са тези, които Благодарим, докторе. Петър Танев.